Първи коловоз. И тук що някакъв флашбек, ето го. Пловдивската гара. До Бога позната. 1 година съм учил там авиация. 1 година. И сега, нека тук да проследим заедно дали ще се блъснат разминаващите се близо един до друг влакове на БДЖ. Много тъпо го казах. Припомня много набързо, че се намирам във Велико Търново и умишлено разделих престола си тук на 3 части. Понеже информацията и обиколките са огромни, като това е третата част, с която ще завърша. Предните 2 епизода бяха епизод 62, в който посетихме паметникът на Асеневци и не само, и в който може да намерите 4 лесни стъпки за участие в играта, която реших да организирам. Може да достъпите серията от линка в описанието към клипа или този, който ще изскочи сега на екрана. И епизод 63, в който посетихме крепост Царевец и научихме всичко за нея, като разгледахме и отсрещния хълм Трапезица. Може да достъпите серията от линка в описанието към клипа или този, който ще изскочи сега на екрана. Вече е и време да посетим макетите в парк Мини България, което, както вече разбрахте, ако сте гледали епизода за крепост Царевец, се намират в квартала на Франките. И една последна оговорка, преди да пристъпим към серията, моля, имайте предвид, че макетите са страшно много и няма да могат да отделя за всички достатъчно време. И затова някои ще бъдат само споменати, докато ги показвам. Също така съм ги групирал по областни градове, с които са свързани, за да са логистически подредени и прегледни на картата. Като за някои от тях вече има излезнали серии, други вече съм заснел и предстоят епизоди, а трети тепърва ще планирам. Приятно гледане! Накрая сме при фигурките от цяла България. Сега има малко вход. 15 лева е. В момента обявява, че до вечер ще има светлино шоу. До вечер ще пробвам да го снимам. Тук ще разбрах колко е входа, 30 лева, така че имайте го предвид. Регулярно се провежда. Но, както е в момента, се фокусираме над фигурките от цяла България. Сега ще видим. Реално много изглежда много пипнато, но пък има резон при такива пари. Има и студентски билети, така че ако сте студенти, заповядайте. Така, Мини България, ето Бургас тук. Храм Свети Кирил и Методий. Долу е много яки макетчици. Наистина са много яки. Обръщам, за да не гледате мен, да гледате тях. Започваме с Бургас и ще разгледаме какви забележителности има тук, свързани с тази област. Първият е катедрален храм Свети Кирил и Методий с тези изящни фигурки, които виждаме тук на екрана, и е част от 100 национални туристически обекта. Продължаваме, като се пускаме към старият град на Несебър и църквата Христос Пантократор, която е една от най-забележителните и най-добре запазените средновековни църкви в Несебър. Приближаваме се и към другата църква, разположена също в стария Несебър, църквата Света София, известна като Старата Митрополия. И двете са част от 100 национални туристически обекти. Прехвърляме се към Ловеч и към една от забележителностите, свързана с тази област, а именно Троянският манастир Успение Богородично. Хора, брутално е, макетите са уникални. Наистина супер много ме впечатляват. Там отзад е Царевец. Просто използвам възможност да ви кажа. Гледайте макета какво стана Троянския манастир. Уникално. Уникално. Между другото, още не съм го посетил. В листа не съвсем вече, тъй като доста се позабавих с сериите последно време и както виждате по кадрите, вече е сниман. Като много кратка информация, манастирът е третият по големина в България и е разположен на брега на река Черни Осъм в село Орешак. Направил съм снимки както отгоре, така и вътре, с пълна обиколка на манастира. Серията ще е уникална, така че следете. Но отивам сега към едно място, което вече сте гледали серия за него. И сега ще ви покажа кое е то. Прехвърляме се към Стара Загора и забележителностите, свързани с тази област. Започваме с Самарското знаме. Няма да влизам в детайли, защото има вече излезнала серия в канала, която е епизод 57, битката за Самарското знаме и клането в Стара Загора, кадри от която виждате в момента, и която е най-гледаната серия до момента в канала.
Ако искате да разберете повече, може да го направите от линка в описанието, където съм оставил и линкове за всички излезнали епизоди, свързани с макетите, които ще разгледаме в това видео. Макетът е брутален. Продължаваме обиколката си с още два макета, единият от които е Паметникът на свободата Шипка, който е излезнал под епизод 14, като това е единият от първите ми озвучени епизоди в канала и все още свиквам с новостите, и другият макет е Храм Паметник Рождество Христово, който се намира в град Шипка. Детайли и всичко необходимо за обекта може да намерите в епизода, свързан с него, под номер 55. Храм Паметник Рождество Христово пази костите на загиналите при Шипка. Прехвърляме се към Хасково и една от забележителностите, свързана с тази област, а именно монументът Света Богородица. Скулптурата е висока 14 метра, тежи 80 тона и стои върху 17 метров постамент. През 2004 година е обявена като най-високата статуя в света на Богородица с младенеца. Посещавал съм я, но само любителски. Впечатляваща е. Първи колобос. Тук виждаме и най-интерактивните макети с движещи се влакове, които минават покрай гара Варна и покрай гара Пловдив, която ще покажа само след малко. И сега, нека тук да проследим заедно дали ще се блъснат разминаващите се близо един до друг влакове на БДЖ. Вау! Смея да твърдя, че беше близо, но успешно. Така че, според мен, може да продължим да ползваме услугите на БДЖ. Прехвърляме се към Пловдив и забележителностите, свързани с тази област. Както казах преди малко, ето и гара Пловдив. Това е Пловдивската гара. Една година съм учил там авиация. Една година. И тук що някакъв флашбек, ето го. Пловдивската гара. Бога позната. Минаваме през античния театър, където също съм бил любителски, и покрай римски акведукт, който може би сте забелязали, ако сте минавали оттам. Вече съм планирал серии за Пловдив. Прескачаме много наблизо до Пловдив към такава серия, която вече съм направил за църква Света Богородица Петричка. Както виждате на екрана, това са кадри от епизода за Асеновата крепост, която също е една от първите ми серии в канала и е под номер 18. Може да изгледате смело, ако искате да научите повече както за крепостта, така и за църквата. Ето го и Бачковския манастир, Успение Богородично. Той е вторият по големина български манастир след Рилския и е тясно свързан с Кръстова гора и Кръстов връх. Това, което виждате на екрана, са част от вече направените кадри, както отгоре, така и отвътре с пълна обиколка на манастира. Серията ще е уникална и предстои да излезе, така че следете. А до тогава може да изгледате видеото за Кръстова гора под номер 45, за да разберете каква е връзката между Бачковския манастир и Кръстов връх. Скъпи приятели, ако харесвате това, което правя и оценявате труда, който съм вложил, както и проекта ми България на един клик разстояние, може да ме подкрепите като харесате и се абонирате за канала с камбанката, ако все още не сте го направили. А споделяйки с повече хора, подкрепяте идеята ми да поверя цяла България на едно място. Така помагате изключително много, за което сърдечно благодаря. Ако имате снимки и видеа, които искате да споделите, може да го направите в една от най-големите български фейсбук групи Красиви места от България, линк за която ще намерите в описанието. Нека да разпространим заедно красотите на България. Прехвърляме се към Кърджали и една от забележителностите, свързана с тази област, а именно Дяволският мост, който се намира до град Ардино. То и Дяволският мост. Очаквайте скоро серия за там. Това е едно от любимите ми места и също предстои да излезе на серия. Всичко е снимано и чака само свободно време за обработка. Мога само да издам, че заснех още много вълнуващи места от тази област, така че следете. Отправяме се и към Габрово и забележителностите, свързани с тази област. Тук може да намерим Дряновския манастир Свети Архангел Михаил, чието макет виждаме на кадрите в момента и който съм планирал да заснема. И църква Успение Богородично, която е шедьовър на българската възрожденска църковна архитектура. Местим се към Благоевград и забележителностите, свързани с тази област. Виждаме доста интересен макет на много известният ски курорт в Банско. Предполагам, че доста от вас са посещавали поне самият град. Вървим и към следващия макет на забележителност, свързана с тази област, който, както виждаме, прилича доста на манастир. А дали се сещаме кой може да е той? Да, това е Рилският манастир Свети Йоан Рилски.
Това е най-големият манастир в България. 5 етажа, като видими са само 4 от тях. Брутално е, уникални са. Погледнете за какво става въпрос. Такива детали, аз наистина съм впечатлен. Макетите са уникални. И между другото не знаех, че някои от обекти са толкова големи. Минал съм покрай тях, но не знаех, че такива мащабни цялостно. Това е една много добра идея, по която може да придобиете обща представа за детайлите, които пак казвам са изключително добре направени. Това, което виждате на екрана, са части само от кадрите, които вече са направени. Както отгоре, така и отвътре с пълна обиколка на манастира. Серията също ще е уникална и също предстои да излезе. Така че следете и за нея. Отлитаме и към Кюстендил. То буквално се е скачане от място на място, така че си е летене. И се запътваме към една от забележителностите, свързана с тази област, а именно Кадин мост, който се намира в село Невестино. Пред себе си на екрана виждате и част от кадрите, които са направени на самия мост, както и попаднах на едно много интересно мероприятие в село Невестино. Ще издам, че предстои много интересна серия, защото цял ден се надпреварвах с времето. Буквално бягах от грамотевиците, които бяха из цяла България. Беше изключително на ръба, така че следете. Тъй като вече въведох думата летение, сега ще въведа и следващата дума. Кацаме в София и забележителностите, свързани с тази област. Започваме с Царски дворец Врана, към който има парк, където царското семейство е прекарвало по-голямата част от дните си. Пред себе си виждаме уникален макет на църквата Свети Седмочисленици. А тук макет на църквата Свети Николай Чудотворец, известна още като Руската църква. И още един внушителен макет на Националната галерия. А тук вече нещата ескалираха още повече с администрацията на президента с ротондата Свети Георги, която може да видите пред вас, и пресъздадените детайли. Вече е брутално администрацията на президентството, хора. Доста детайлно показано. Продължаваме да обхождаме макетите, като тук има възможност да се качим на едни стълбички и да погледнем отгоре. Виждаме пълна реплика на статуята на София, както и площад Независимост. А ето тук е отделено място и за джамията Баня Баши, заедно с придружаващата я инфраструктура. Тук виждаме и катедралата Света Неделя, както и уникална реплика, пресъздадена в макет на паметника на Цар Освободител и сградата на Народното събрание. Само гледайте за какво става въпрос. Ето и още един уникален макет, който е на Народния театър. От 1962 година и до ден днешен официалното название е Народен театър Иван Вазов. Стигаме и до макета на Царска Бистрица, който също е изключително детайлен и за който обект вече има снимани кадри с пълна обиколка на комплекса. Царска Бистрица е дворец на владетелите от Третото българско царство и се намира над курорта Боровец. Предстои епизод, така че следете. Прескачаме и до Видин, за да погледнем и макетите, които са свързани с забележителностите в тази област. Започваме с крепостта Баба Вида или Бабени Видини кули. Ето и малка част от вече заснетите кадри, както за крепостта, така и за целия град и не само. Въобще едни уникални серии имам от тук. Общо взето, тази за Баба Вида ще е доста информативна и разбира се най-добрата сред тези, които ще може да намерите по темата. Така че следете. Виждаме и макет на белоградчишката крепост Калето и въобще символ на белоградчишките скали, които са пръснати отвъд територията на град Белоградчик. Още една от сериите, които трябва да сте гледали, поне по мое мнение, не е нужда да е моята серия, разбира се, но това са белоградчишките скали. Според мен много се заслужава да ги посетите. Те са като символ на България. Едни от малкото неща, които са буквално като символ на България. И плюс това знаете на Илон Мъск твита, който всъщност реално превърна доста актуална тази дестинация в България. Има вече излезнала серия в канала, която е под номер 51 за белоградчишките скали и белоградчишката крепост. Ако искате да сте информирани за всичко по темата, свързана с тях, обязателно изгледайте серията. Не, човек. Хемус, топ забележителност в България. Вярно се е забележителност. Толкова години се строи и така не е построена, така че ето, намира място сред какви обекти, между другото. Според мен хората имат чувство за хумор тук. Местим се към Шумен и забележителностите, свързани с тази област.
Започваме с създатели на българската държава. Уникално място, като монументът е адски масивен. Вижда се още от пътищата покрай Шумен. Имам излезнало видео под номер 31 паметник създателите на българската държава, което разбира се може да прегледате, ако искате да научите повече. Ето го и Мадърският конник, за който също имам видео. Направил съм пълна обиколка на мястото, така че ако планирате да ходите, погледнете, за да не изпуснете нещо от обекта. И да се подготвите, разбира се, защото има доста обикалене. Епизода се намира под номер 32. Мадърският конник, единственият скален релеф в Европа. Ето че стигаме и до макет на голямата базилика, която се намира в град Плиска. Тук също имам цяло посветено видео, което е излезнало под епизод 33. Средновековна Плиска, първата българска столица. Може да го изгледате, защото обектът е огромен и за да ви улесня, съм подготвил логистично нещата. Въобще, обектите около Шумен са ми едни от любимите до момента в сериите и мога да ви подчушна да гледате и серията за Хан Крумски скален манастир. Отиваме до Русе, за да видим и кои макети са свързани с забележителности в тази област. Първият от списъка е Басарбовския манастир, който е един от двата действащи скални манастири и който се намира до село Басарбово. Хора, от много време съм го планирал, но все още не съм го посетил. Това е едно уникално място, което нямам търпение да заснема. Ето тук виждаме и Беленският мост, който е сводов мост, разположен е над река Янтра до град Бяла, чието име мостът носи. Той е построен от българският майстор Никола Фичев, Кольо Фичето, затова е известен и още като мостът на Кольо Фичето. Планиране. Виждаме и копия на паметника на свободата, заедно с доходното здание, който е ценен архитектурен паметник и името произлиза от идеята на сградата да носи доходи, което е най-общо казано. Планирани са и двете. Ето и макет на пристанище Русе. Я гледайте сега какво хубаво нещо си измисли хората и се сложи така да входа на видно място. Ето сърцето, което се казва, че обичаме България. И наистина така. За мен лично природата тук е уникална и е на толкова малко място е събрано толкова много, че честно да ви кажа, още бая време да се поснимам. Прехвърляме се към Плевен и една от забележителностите е свързана с тази област, а именно панорама Плевенска епопея 1877 година. От много време е планирана, но все още не е заснета. През 25-та година започвам с нея. Отиваме и до Велико Търново, където се намираме и в момента. И ето, стигаме до крепост Царевец. Макетът е доста добър, преди това, че все пак пилотирах дрон. Там отзад е точно зад мен. Мога да кажа, че реконструкцията на макета е... Серията за Царевец може да гледате в предният епизод 63, който се явява и пълен гид на крепостта. А в епизод 62 разгледахме художествената галерия Борис Денев, като пропуснах да спомена паметника на свети Евтимий Патриарх Търновски, който се намира тук, и разгледахме в детайли паметникът на Асеневци. Катедралната църква Свето Рождество Богородично се намира до площад Цар Иван Асен I, а църквата свети 40 мъченици в Новия град. Разгледахме и паметника на Майка България. Всички тези места може да видите в епизод 62 и епизод 63. Малко за да се поизморявам вече, но остана съвсем малко, с което да довърша своята обиколка. Мога да ви кажа, че наистина е помислено страшно добре и видях доста емблематични места, които все още те предстои да посетя. Музичка, приятно е направено. Ето както гледам, без бързане, може да откарате през спокойно час и нещо, защото си има пейчици, на които си седнете, да си послушате музиката, която чувате в момента на записа. Въобще, наистина, много добре измислено, много добре измислено. Поздравление за идеята, много добре направено. Отиваме и до Добрич и забележителностите, свързани с тази област. Виждаме архитектурно-парковият комплекс Дворецът в град Добрич и нос Калиакра в град Каварна. И последно летим до град Варна, за да видим кои от макетите, свързани с забележителности, са в тази област. Започваме с Златни пясъци, който е един от трите големи морски курорта по Северното Черноморие. Продължаваме с много хубав макет на пристанище Варна, както виждаме по кадрите, и стигаме до макета на митница Варна. Още едно планирано място са побитите камъни край Варна. А тук виждаме и много детайлен макет на дворец Евксиноград, също планиран.
Виждаме макет и на паметникът на Пантеона и катедрален храм паметник Свето Успение Богородично. И като един авиоинженер завършвам тематично с летище Варна. Разбира се, това нещо ми помогна да си донабележа още 1, 2, 3 неща, честно казано, защото повече са в листа ми, просто трябва физическа възможност. Обикаляне, все пак това не ме е основната работа, правя го за удоволствие и да популяризираме туризма, както за мое лично обогатяване, така и за обогатяването на културата на всички останали. Стремя се максимално добре да ви предоставя информацията, която намирам. Добре, приятели, това беше от мен за днешния епизод. Малко дълъг се получи, но според мен доста ползотворен и се надявам серията да ви е харесала. Обязателно ги посетете тези места. Хубаво е да се предвидите малко повече от един ден. Препоръчвам ви 2 дни, един уикенд реално. Е преостатъчен да може да си го разделите на нормални, ненатоварващи участъци, които да посетите. Още веднъж благодаря много, че бяхте с канала и с серията и ако ви е харесало съдържанието и като цяло това, което правя, с което се занимавам и инициативата, която съм подхванал, ще се радвам, ако натиснете лайк бутона, абонирате, ако все още не сте го направили и да ми следите сериите. Чао и до нови срещи! Я гледайте сега какво нещо много добре са го измислили хората. Цак! Оп! I love Bulgaria! Много тъпо го казах.